влезете в колелото след 300 метра. Отдаде като идвах към фабриката, беше 11 без нещо. Сега 4 часа и 12 минути. Половин час и повече чаках само документите от митницата да дойдат. А на една от рампите стоях над 2 часа, на другата рампа, що голе бързо ме натовариха. Ама... Помайкът му е скучен човек. Това ще и пуска една тема. Групата на международните профита. Чай, че не мога да превключа с една ръка. Пускате една тема. Прави ли са хората, като казват тъпси като тираджия? И само четете надолу коментите. Да видите колко засегнати има. Направо падам от смях. Така, това е Сент-Омер, ама тук... Отдея снимах, през града минах. Ама сега излизам е тук на пътя и нагоре Дюнкерк. Заебрил е. Днес е понеделни глупости. Вторник е, май. Вторник е, да. Ще направя още един-два курса. Такива късички. Ще фана да пала за България. Светофар. Как не го видях? То да му се не види. Егати. Как така все не ги виждам светофарите, бе? Оха. Вземете следващият десен завой. На седма няма да стане. Оха. Ванната. Много весело и умната и така.